Здравейте, скъпи зрители! Днес ще говоря за нещо изключително важно, което засяга пряко финансовата стабилност на хиляди семейства в България. Информацията, която ще чуете сега, е критична и може да ви спести много главоболия, разочарования, а най-вече да предотврати спирането на така нужните ви месечни плащания. Става дума за категории хора, които рискуват да останат без своите обезщетения, помощи и дори пенсии. Не пропускайте нито секунда от това видео, защото всяка дума може да се окаже ключова за вас или ваш близък. За да сте винаги информирани за подобни промени, абонирайте се за канала още сега и оставете един палец нагоре, за да достигне видеото до повече хора. Основен проблем – как беше преди и какво се промени сега. Доскоро системата за социални плащания и обезщетения в България, макар и сложна, позволяваше определена гъвкавост или по-точно казано, определени пропуски, които често водеха до ситуации, в които хората получаваха помощи, без да отговарят стриктно на всички критерии. Имаше по-малко строг контрол върху декларирането на доходи от различни източници, върху промените в семейното положение или дори върху реалното изпълнение на условията за получаване на обезщетения за безработица, например. Хората често разчитаха на това, че няма да ги хванат или че бюрократичният апарат е твърде бавен, за да реагира на време, но времената се променят и то бързо. В последните месеци ставаме свидетели на затягане на контрола и синхронизиране на данните между различните институции. Национална агенция за приходите, НАП, Национален осигурителен институт, НОИ, Агенция за социално подпомагане, АСП, Агенция по заетостта, АЗ и други. Това означава, че информацията за вашите доходи, трудова заетост, семейно положение и дори активи вече не е разпокъсана, а е достъпна за всички тези органи почти в реално време. Целта е ясна: да се спре неправомерното получаване на средства от държавния бюджет и да се насочат ресурсите към хората, които наистина имат нужда и отговарят на всички законови изисквания. Тази промяна е фундаментална и засяга всички, които получават или имат намерение да кандидатстват за някакъв вид държавна подкрепа. Вече не може да има двойни стандарти или недоглеждане. Контролът става все по-стриктен и всеобхватен. Основна част е подробен разбор, кой трябва да се тревожи и кой не. Нека сега разгледаме кои са конкретните категории хора, които са изложени на риск да останат без своите плащания и кои могат да бъдат спокойни, стига да спазват правилата. Ще дадем конкретни примери, за да стане всичко пределно ясно. Първа категория – хора, получаващи обезщетения за безработица. Тук рискът идва от няколко посоки. Законът е категоричен. За да получавате обезщетение за безработица, вие трябва активно да търсите работа и да сте на разположение на пазара на труда. Пример едно, да речем, че Иван на 45 години от Варна е съкратен от фирмата си и започва да получава обезщетение за безработица от 700 лева на месец. В продължение на няколко месеца Агенцията по заетостта му предлага две подходящи работни места. Едното като общ работник в строителна фирма с заплата от 1200 лева, другото като складов работник с заплата от 1100 лева. Иван обаче ги отказва, защото смята, че не са по неговата квалификация или защото се надява да си намери нещо по-добро по-близо до дома или с по-висока заплата, без активно да търси. При отказ на две последователни подходящи предложения за работа, без уважителна причина, обезщетението му ще бъде спряно. В миналото такива откази не винаги водеха до незабавно спиране, но сега контролът е засилен. Информацията за предложените работни места и вашите откази се вписва в системата и при достигане на критичния брой, плащането се прекратява автоматично. Пример 2. Мария, 30 годишна, от Пловдив, също получава обезщетение за безработица в размер на 650 лева. За да си докара допълнителни доходи, тя започва да работи почасово като сервитьорка в заведение без трудов договор. Нейният работодател обаче не я декларира. При една рутинна проверка от НАП в заведението, Мария е заварена на работното си място. При установяване на работа без трудов договор, тя не само ще бъде глобена, но и ще й бъде спряно обезщетението за безработица незабавно. Освен това ще трябва да върне всички неправомерно получени суми. Това е голям риск, който мнозина подценяват. Синхронизацията на данните между НАП и АЗ вече е факт и укриването на доходи става почти невъзможно. Втора категория – получатели на социални помощи и добавки. Тук влизат хората, получаващи целеви помощи за отопление, месечни социални помощи, помощи за деца, помощи за хора с увреждания и други.
Пример едно, Петър на 60 години от Русе живее сам и получава целева помощ за отопление в размер на 100 лева месечно, защото доходите му са под определен праг. В един момент дъщеря му след развод се връща да живее при него заедно с двете си деца, без да си е намерила работа. Доходите на семейството се променят, но Петър не декларира тази промяна пред социалните служби. По закон след всички лица, живеещи на един адрес, формират едно домакинство и техните доходи се сумират. Социалните служби имат право да правят внезапни проверки по адрес. Ако се установи, че дъщеря му живее при него и доходите на цялото домакинство вече надвишават прага, помощта му за отопление ще бъде спряна. Освен това може да му бъде наложена санкция и да бъде принуден да върне неправомерно получените суми. Това е класически пример за промяна в семейното положение и доходите, която трябва да се декларира незабавно. Пример 2. Елена, 50-годишна самотна майка от София, получава месечна социална помощ в размер на 250 лева за себе си и едното си дете, тъй като официалните й доходи са минимални. Нейният брат, който работи в чужбина, редовно изпраща по 300-400 евро на месец, за да й помага. Елена не декларира тези парични преводи пред социалните служби, смятайки, че те не се водят за доход. Банките обаче вече подават информация за големи и регулярни преводи, особено от чужбина към НАП. При една проверка от Агенцията за социално подпомагане, данните за банковите преводи могат да бъдат изискани. Ако се установи, че Елена регулярно получава тези суми, те ще бъдат третирани като доход. В резултат, общият и доход може да надвиши прага за социална помощ и тя ще бъде спряна. Отново, възможно е да се наложи връщане на получените средства. Трета категория – пенсионери, получаващи добавки или социални пенсии. Въпреки че основната пенсия е гарантирана, някои добавки и социални пенсии са обвързани с доходи и условия. Пример, баба Йорданка, 78 годишна от Сливен, получава социална пенсия за старост, която е свързана с много ниски доходи и липса на осигурителен стаж. Нейният син, който живее в чужбина, решава да й прехвърли на нейно име апартамент в Сливен, който той е купил като инвестиция. Баба Йорданка не декларира пред НОИ, че е станала собственик на недвижим имот. Въпреки че самият имот не генерира доход, при наличието на друг имот, освен жилището, в което живее, това може да повлияе на правото и на социална пенсия за старост, тъй като законът предвижда липса на значително имущество. Ако от НОИ или Агенцията за социално подпомагане, които също се интересуват от имущественото състояние, се установи, че баба Йорданка е собственик на друг апартамент, пенсията й може да бъде спряна, тъй като тя вече не отговаря на едно от основните условия за този вид пенсия. Отново, връщане на неправомерно получени суми е възможно. Друг пример за пенсионери е свързан с укриване на доходи от работа или от наем, когато пенсията е обвързана с някакви доходни критерии, например добавка за чужда помощ. Кой не трябва да се тревожи? Тези, които не трябва да се тревожат, са всички, които стриктно спазват закона. Тоест, декларират коректно всичките си доходи и промени в обстоятелствата си пред съответните институции. Ако сте безработен, активно търсите работа и сте на разположение. Ако получавате социална помощ, декларирате абсолютно всеки доход и всяка промяна в състава на домакинството. Ако сте пенсионер, който получава добавки, обвързани с условия, вие сте декларирали всички релевантни факти. Прозрачността и честността са най-добрата защита в днешната все по-контролирана среда. Основна част 2 – изключение от правилата, подводни камъни и неочевидни нюанси. Въпреки затягането на контрола, винаги съществуват нюанси и изключения, които е важно да познавате, за да не изпаднете в неприятна ситуация или напротив да не изпуснете правото си на подкрепа. Едно от важните изключения е свързано с еднократни доходи или дарения. Ако Петър от Русе от предишния пример получи еднократно дарение от дъщеря си в размер на 500 лева за спешна операция или ремонт, това обикновено не се счита за регулярен доход и не би следвало веднага да доведе до спиране на помощта. Важно е обаче да се документира произходът и предназначението на тези средства. Ако дарението е системно и в големи размери, то може да бъде преквалифицирано като доход. Границата между еднократно дарение и регулярен доход понякога е тънка и е обект на преценка от социалните служби. Най-добре е да се консултирате предварително при всяко по-голямо постъпление. Друг подводен камък е свързан с декларирането на промени.
Често хората забавят или забравят да декларират промени в обстоятелствата си, което в последствие води до проблеми. Например, ако безработен започне работа на непълен работен ден, но сключи договор за 3 месеца, той е длъжен да уведоми агенцията по заетостта незабавно. Много хора смятат, че ако работят на минимални часове или за кратък период, това няма да се отрази. Напротив, всяка трудова заетост, дори и за няколко часа седмично, прекратява правото на обезщетение за безработица. В противен случай, освен че ще трябва да върне сумите, може да понесе и санкции. Неочевиден нюанс. Недекларирани доходи от имоти. Представете си, че Леля Станка от Стара Загора, която получава социална пенсия, има и малък апартамент, който дава под наем срещу 300 лева месечно, но без договор и без да декларира доходи от наем пред НАП. Тя смята, че щом няма договор, няма как да разберат. В днешно време обаче съседи могат да подадат сигнал или пък проверки на общината могат да установят, че в имота живеят други хора. Също така плащания на битови сметки, ток, вода на името на наематели могат да послужат като косвено доказателство. Ако бъде установено, че Леля Станка получава доходи от наем, които не декларира, това не само ще доведе до санкции от НАП, но и може да повлияе на правото и на социална пенсия или добавки, тъй като нейният реален доход ще се окаже по-висок от декларирания. Друг важен момент са временните заминавания извън страната. Ако получавате месечни социални помощи или помощи за деца и напуснете страната за дълъг период от време, това също трябва да бъде декларирано. Присъствието в България е условие за получаване на много от тези помощи. Например, ако майка получава детски надбавки и замине за 6 месеца да работи в чужбина, оставяйки децата при бабата, тя е длъжна да уведоми Агенцията за социално подпомагане. В противен случай, при проверки на място или при синхронизация на данни с гранична полиция, неправомерно получените суми ще трябва да бъдат върнати. Един специфичен казус са хората с увреждания. При тях много от помощите са обвързани с ТЕЛК решение. Ако дадено лице е с ТЕЛК решение за временна нетрудоспособност и не подаде документи за преосвидетелстване на време, помощите му могат да бъдат спряни автоматично след изтичане на срока на предишното решение. Това е административен пропуск, който често коства на хората жизнено важни средства. Винаги следете срока на вашето ТЕЛК решение и започнете процедурата по преосвидетелстване достатъчно рано. Практически съвети какво трябва да направи всеки зрител. След като вече сте наясно с рисковете, е време да поговорим за конкретни стъпки, които можете да предприемете, за да се защитите и да избегнете неприятни ситуации. 1. Проверете внимателно всички условия за получаване на плащанията, които в момента получавате или за които кандидатствате. Не разчитайте на стари информации или на една жена каза. Посетете официалните сайтове на съответните институции, НОИ, Агенция по заетостта, Агенция за социално подпомагане. Там са публикувани актуалните наредби и закони. Прочетете ги внимателно. Ако нещо не ви е ясно, не се колебайте да зададете въпрос. Декларирайте всяка промяна незабавно. Това е най-важният съвет. Ако ви се промени семейното положение, развод, брак, съжителство, ако започнете работа, дори и на непълен работен ден или за кратък период, ако смените адрес, ако получите неочакван доход или дарение, ако напуснете страната за по-дълъг период, уведомете съответната институция, възможно най-скоро. Обикновено срокът за деклариране на промени е 7 или 14 дни. Не го пропускайте. 3. Съхранявайте всички документи, които доказват вашите доходи, разходи и обстоятелства. Касови бележки, фактури, банкови извлечения, договори, всичко може да ви потрябва при евентуална проверка. Водете си точен отчет за всяка постъпила сума, особено ако тя не е от официален трудов договор. Footer. Ако сте безработен и получавате обезщетение, редовно посещавайте трудовата борса и се регистрирайте като търсещи работа. Приемайте или поне разглеждайте сериозно всяко подходящо предложение за работа. Ако отказвате, винаги имайте уважителна причина, която можете да докажете. Не работите на черно. Рискът е твърде голям и санкциите са сериозни. Ако започнете дори временна или сезонна работа, декларирайте това незабавно пред Агенцията по заетостта. Ако сте получател на социални помощи, бъдете готови за евентуални проверки на място от социални работници. Те могат да посетят дома ви, за да се уверят в декларираните обстоятелства. Декларирайте доходите на всички лица, живеещи на един адрес, дори и да са временно.
Всички банкови преводи, особено регулярните, могат да бъдат разглеждани като доход. Бъдете прозрачни. 6. Ако сте пенсионер, получаваш добавки или социална пенсия, следете сроковете на вашето ТЕЛК решение, ако имате такова, и подновете го на време. Декларирайте всяко новопридобито имущество или доходи от наем, дивиденти и други, които могат да повлияят на правото ви. Ако имате спестявания, които надвишават определени прагове за някои видове помощи, те също трябва да бъдат декларирани. 7. Консултирайте се. А ако имате съмнения или въпроси относно вашата конкретна ситуация, не се доверявайте на слухове. Потърсете официална консултация в най-близкия клон на НОИ, Агенцията по заетостта или Агенцията за социално подпомагане. Можете да се обадите и на горещите им линии. Подгответе си предварително въпросите, които искате да зададете. Това е най-сигурният начин да получите актуална и точна информация. Заключение и финална кука. Както виждате, новото време носи нови правила и много по-строг контрол. Вече няма място за недоглеждане или укриване на информация. Единственият сигурен начин да продължите да получавате своите плащания е като бъдете информирани, отговорни и напълно прозрачни пред институциите. Вашата финансова сигурност зависи от това. Надявам се, че тази информация е била полезна за вас. Споделете вашето мнение в коментарите отдолу. Смятате ли, че тези мерки са справедливи? Сблъсквали ли сте се с подобни ситуации? Вашият опит може да бъде ценен за другите зрители. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, за да не пропускате важни актуални новини и съвети. До нови срещи!